28 септември 2022 година. Сряда. Още не съм излезъл от компанията и веднага влакче. Добре, че е метрата, иначе ако е някой товарен, ще има да висиме тук като кияци. Браво, бързо. Не дей да свириш, так, като спрат светлините, тогава минаваш капут. River Road. River Road, се качвам на 55-цата долу в Summit. А 55-цата сега е здраво на гъчкане. Тук до Харлем ще върви, ама след това става голяма облачност над езерото Мичиган. Харлем. И вече спираме. Централ на юг от 55-цата. Не, отляво е Rush Truck Center. На Централ е пълна, всичко е Full Max. Аз имам на 51-а при Rose Packaging, ама малко по-назапад от там имам да направя един пикап с хазмат, опасни материали. И след това да се минавам да го деливеря. След деливерито ще и хода на Абът в Лукиган. Combined Warehouse. Вижте каква е пълна Central Avenue. Няма игла къде да пусне. Его тоя канадец и той се чуди на къде да паркира. Само че той е още по-зле от мен, защото той е със слипър. Това се нарича Conventional Truck. 12 метра и 15 сантиметра е дълъг трейлера. Същи и аз го имам. А ето го то нашенето цело, те обикновено нашенците ходят с джапанки, така и с сандали. Обаче ако те гепат чингетата така, $150 е глоба и могат да те турат out of service. Има компании, където с големи букви е написано, забранено е влизането, ако нямате покрити обувки. Ето, нали вчера ви казвах, чингетата най-обичат да ловат тия с контейнерите. State Police. А 55-цата на север е паркинг, паркинг. От Харлем, от Първо Авеню Харлем, Централ, Сисеро, Пуласки, Калифорния, Ашланд Деймонд, там вече ги забравям. Седят мирно. Сега 294 на север изглежда ето така. Обаче който знае пътищата и какво става в това време, е сега ще излезе на 88 и оттам ще хвана бъси. Вместо от 294 да хващам 290,
и след това пъси. Така... 88 хващам на Уест. За Аурора. А те тук да седат на 294. От 294 на 290. По новият мост. А как са ги излъскали, подредени, чистички. Вляво, тук имаше едни железни релси, които стърчаха преди две седмици. Ето точно тук вляво, където е жълтия багер. Обаче те продължават да ги набиват. Ето ги, тук всички са в земята и докарват нови. С хидравличен. Ето като те изглеждаха. А тоя се ядос. Това се получи след една година от Residential Area. Направиха такива хубави складове тук. На човек да му се прииска да се разработи. Тук на всички изкупиха къщите, разрушиха ги. Ето тук на ъгъл имаше много хубава къща. Нова. Точно до бензиностанцията там, където са тия двата бора. И къщата я разрушиха. Тук имаше детска площадка, всичко замина. Ето и Eastern Avenue. Eastern Avenue, Eastern в Elgrove Village ли е Бенсенвил тук. Имам пикап, ама дока са го изкопали. И сега ще им пратя една снимка на нашите малуци, за да разберат, че не трябва да ме пращат тук. Хората си копат, бетонират си и хич не им пука. Ето го 501, но ми е много чудно как ще вкарам тук камиона. Е, аз че ще го вкарам, че го вкарам, ама. О, мале. Ето тук е дока, с тия варели, не знам какво ще правим. Трябва ги места. Restricted article. Сега ще ви разкрия една малка тайна. Никой тук няма да дойде в констракшена. Никой. Само аз правя 100 маневри, за да влезе. А тия си копаят, бетонират си и точно на место го вкарах където трябва. Те затова ме пускат и ме пращат навсякъде. Тук са разчертали къде да бетонират, къде да копаят. Аз съм точно на вратата. Някой от другите шофьори нашите ще каже: е, констракшен, не мога да влезе. Аз няма, не мога. Няма назад. Да, вижте тук колко интересно е движението в три ленти. В дясно един Freightliner Cascadia, предходния модел, в ляво един Conventional или с Sleeper и аз съм по средата с Cab, Daily Cab. Се държат лентите в средата на лентата, защото да не вземеш на някой огледалата или пак той да вземе твоите. След малко е Willow Road. Там е Любе генерал.
продължаваме в същата конфигурация да се движим. Добре де, ми засили се малко, за да влезеш са. Давай ми гач. Това е някой новобранец. Тук трябва да влизат всичките преди Лейкут Роуд. Там заемам най-лявото платно, защото те редуцират се. Там се сливат 294 и всъщност 294 свършва и 94 се сливат. Там свършва 294 и продължава нагоре като 94-та магистрала, Интерстейт 94. То район върви на норд, на север, но иначе е изток-запад. Четно.